5 от най-големите животни в света. Кой е най-големият вид папагал в света? Еклектус, хиацинтовата ара или ара макао. Хиацинтовата ара. Папагал от подсемейство неотропични папагали. Освен внушителният му размер от 1 метър, типично за най-големият папагал в света е синьото му оперение. Втори въпрос. Кой е най-големият вид кит? Син кит, финвал или кашалот? Син кит. Синият кит е от семейството на ивичестите китове. Заради размерите си, той е смятан за най-големият бозайник в света. Най-дългият виждан кит е на 33 метра. Трети въпрос. Кой е най-големият представител от котешкото семейство? Лъвът, тигърът или ягуарът? Тигърът. От котешкото семейство сибирският тигър е най-големият в света. В дива среда мъжкият може да достигне размери от 4 метра и половина дължина и над 400 кг тегло. Четвърти въпрос. Кой е най-големият паяк в света? Тарантула птицеяд, мексиканска тарантула или лилава тарантула? Тарантула птицеяд. Този приятел е от вида тарантула. Живее в горите на Коста Рика и Гватемала. Тялото му заедно с краката могат да достигнат до цели 30 см, което го превръща в най-големият в света. Пети въпрос. Кой е най-големия вид акула? Бяла акула, тигрова акула или китова акула? Китова акула. Китова акула, най-голямата от всички риби днес. Може да достигне дължина от 18 метра. По-настоящем тя се води и най-големият всеяден вид в света. Благодарим ви, ако видеото ви е допаднало, харесайте и се абонирайте за канала.